Дай топката, дай топката. Бързо дай топката да сложим. Така иди. Дай да сложим топката. О! Дай топката, не, дай топката, дай топката. Дай топката. Дай топката. Сложи я тук вътре. Давай. Дай топката. Какво направи ти? О! Сополи. Ама ти Сопола ли си, ма? Криса, Сопола ли ти викат на тебе? А? Това е ужасно. Чакай. Йо! Дай топката. Иди, дай топката, дай топката. Това е топка. Иди я дай топката. Защо не искаш да ми донесеш топката? Дай. Какво е това сега? Това е книжки. Червен картон. Криси дава червен картон. Дай, покажи червен картон. Покажи червен картон. Дай, направи така. Червен картон. Криси? Криси, какво гледаш там? Какво е това? Спи ли са вече? Спинка ли са на Криска?